По време на пътуванията си открих една тайна. Богатите местни жители никога не ходят в салони за масаж на краката, но въпреки това краката им са гладки и чисти. Тайната се крие в тази нова електрическа пила за крака. Тя използва немски мотор от чиста мед със скорост до 12 000 оборота в минута, съчетан с научно проектирана голяма шлифовъчна глава, съдържаща естествен кварц. Премахва само мъртва кожа и мазули, без да уврежда чувствителната кожа, осигурявайки комфортно изживяване, сравнимост. Професионален масаж. 3 регулируеми режима отговарят на различни нужди. Първата настройка нежно се грижи за краката ви, докато втората и третата настройка ефективно премахват упорити мазоли и суха кожа. След употреба просто измийте краката си с вода за лесно и хигиенично почистване. Още по-впечатляващ е ултра дългият живот на батерията, който издържа над 60 дни с едно зареждане. Много хора правят грешки, когато купуват пили за крака. Запомнете следните точки, за да избегнете проблеми. Първо, не купувайте пили за крака с ниска мощност, тъй като те нямат достатъчна мощност, за да премахнат мазулите. Второ, избягвайте да купувате опасни ножове за педикюр, тъй като те лесно могат да поражат кожата ви. За безопасност изберете електрическа пила за педикюр с глава, щадяща кожата. Второ, по-усъвършенстван вариант. Трето, избягвайте да купувате обикновени пемзови камъни, които натрупват мръсотия и прах. Те са трудни за почистване и неудобни за употреба. Изберете подвижен, лесен за почистване дизайн, за да избегнете натрупване на остатъци. Тази пила за крака ви позволява да се насладите на професионална грижа за краката от дома на цената само на 2 закуски. Тази пила за крака използва най-новата немска технология и е иновативен, висококачествен продукт за грижа за краката от дома с гарантирано качество и репутация. Лесно постигнете меки, младежки крака.